става, момче? Закъса го. Старши, Казвай, младши. на колко да настроя камерата? Тук ограничението колко е? 90. Абе, служи я на 50, така ще имаме повече материал. Ами ако искаш, мога да те закача с едно въже да издърпаме до сервис някъде. Ами, хайде да действаме. Айде. Какво правиш, бе, гамен с БМВ? Коста, Дени, върви ли то таралясник? Да те дръпна до космоса? А? Айде! Сега ще види тоя. Сега ще има един наказан БМВист. Да му покажем как се прави. Старши, видя ли? Поршето и БМВ-то се гонят. А ти видя ли буса за тях? Мига и титка и опитва да ги изпреварва.